Здравейте, хора! Аз съм Рони и днес ще играем на лудата баба. Съм малко се чувствам. Нещо поръча. Трудно да ме чувате. Да. Реших просто да снимам малко само. И вчера си закупих тази баба, като взех 1000 само на една игра и така събрах всичките, защото бяха 4000, т.е. 14000 и взех 1000 и не събрах, защото е 50. Ама не знаете какъв беше рекорда. Бях стигнал тук долу. Не е толкова колкото повече беше. Да го забравя и да го заснема. Съжалявам. Много често ми става така. Дайте. Малко ще ми болда. Той, когато се събуждам, се пуши доста и говоря така. Да. И много обичам да ги удря хората, защо получава пари, но понякога ги използвам все едно за опасности. Да. Има супер баба герой, как да сте забелязали, сега пък се пуска по глава, преди беше по крака. Сега нямам да събирам. И бабичка сега само се пробва, аз тя да ида. Много хубаво е кифте като. Не знам как да се забрави. За малко се бях загледал в телевизора. Сигурно го чувате. Абонирайте се, моля ви се. Много. Който ми гледа клиповете, да се абонира. Защо го правя? Той нещо да ми прави. Динозавъра само ви изплашва. Но само като скочите и не ви сплашва.
Много странно че да ми пускат пари, защото да падат от портфелите и получават една стотинка. И малко странно. Ма реклама? А не. Вижте колко малко пари имам, защото вчера ги похарчих за тая баба. Иначе щях да събирам баба, която танцува. И баба. Да. Може долу в коментарите да ви кажете нещо, което снимам. Да, например, някоя игра. Или пък някой клипче от Viva видео да направя, както бях направила за кученцата, за зайците и котенцата, кое избирате. Или за новото интро. Или за абониране на юлата, така прави. Се помагаме да се абонираме и да получаваме повече. Тя бе една от най-добрите приятелки. На второ място. Йоана. Къде и кога да мога да ударя човек. Как оцеля? Леле, знам как се клата, сигурно ще ми е странно. Как екрана ми само се клати. Но няма вида. Рето да дълго ми се клати. И той се буди. Оцели.